Не, не, затова трябва да направим видео за това кава. Отново време го мисля. Добре, дайте да застанем тука. Ще ви кажа каква е ситуацията. Много често някой клиент, с който работим, ми звънка и ми казва, свърза с нас един инфлуенсър, инстаграм инфлуенсър, който има доста последователи и иска да направим кампания. Ние сме готови да го направим, ти какво мислиш? И аз казвам, добре, дай да видим какъв е. И те казват, ами публиката му е горе-долу каквато на нас не трябва, в тая възрастова граница, този пол и има или колко си последователи в инстаграм. Аз казвам, добре, прати ми името му, нали, акаунта му. И хората казват, не, това са данните, прати ми го. И не можете да си представите какъв голям процент от тези случаи Instagram акаунта е създаден на базата на лъжа. Или иначе казано, примерно купени последователи, купени коментари, купени лайкове. И аз им казвам, хора, този акаунт е абсолютно измамен. Няма как този човек да ви донесе каквато и да е реклама или приходи, защото всички тези цифрички, които виждате, не служат за нищо. И сега, поредния случай, виждам един акаунт, ще ви сложа скриншот на екрана да го видите, това за което говоря, обаче не мога да ви покажа на компютър, защото не искам този човек, който и да е той, колкото и да е измамен, сега няма какво да го атакувам в това видео, искам просто да видите цифрите, колко е ясно. Как аз проверявам дали един Instagram профил е истински или е фалшив? Фалшив, като казвам фалшив, имам предвид всичко купено и на практика абсолютно неефективен. Първото нещо, което правя е, отварям първата снимка, която видя, гледам колко лайка има и от тези лайкове сравнявам с това колко коментара има. Няма как една снимка да има 5000 или 10000 лайка и да има 2 коментара. Просто това е супер странно. Най-малко, защото аз имам Instagram акаунт, който е напълно истински и също ще покажа цифри от него, няма никаква логика в това. Ако ти имаш 10000 последователя, имаш един коментар, е много подозрително. Ако имаш 20 коментара, на пръв поглед всичко изглежда истинско. Обаче виж какви са коментарите. Разбираш, някаква руса мацка с много готини дрехи се показала, много хубава снимка си направила и отдолу виждаш коментар на английски, който казва, обожавам последния ти албум. Чакай бе, това не е Eminem. Това е момиче, което привлича вниманието с красотата си, с лайфстайла си, уж. Какъв е този албум? Аз знам коя е. Тя не прави музика. Разбираш ли? Значи, първо гледай коментарите. Колко са и след това виж какви са. Защото това си личи. Отваряш първата снимка, проверяваш го. Отваряш втората снимка, проверяваш го. Отваряш третата снимка, проверяваш го. Ако на всички тия снимки има нещо подозрително, значи нещо не е както трябва. Просто не е както трябва. Това е първия сигнал, който всеки един от вас, без никакви допълнителни познания, може да разпознае. След това, ако искате да задълбаете малко повече, това би било най-вече ориентирано към хора с бизнес, които се замислят дали да използват Instagram инфлуенсъри. Това е супер добра идея. Обаче, втория начин да го провериш. Влизаш в socialblade.com. Там можеш да проверяваш акаунтите от Instagram, от Facebook и YouTube на всеки. Всяка публична Facebook страница, всеки Instagram акаунт, всеки YouTube канал. Можеш да видиш историята му. Можеш да видиш движенията на абонатите. И добре, ето примерно се, аз ви показвам мой Instagram акаунт, как всеки ден влизат нови, всеки ден съм на плюс, всеки ден има нови последователи в Instagram и в същото време цифричката не надвишава 100 човека на ден, но пък и не пада много ниско. Още по-малко пък да отива на негативно, на червено. Ето сега ви показвам други цифри. Друг Instagram акаунт. Има дни, в които има над 150-160, има дни с над 200 нови последователя, а има дни, в които е на червено, минус 40. Това не означава, че 40 човека са спрели да следват този акаунт. Това означава, че примерно 140 са спрели на този ден да го следват.
Мисли, какво означава това? Това означава, че този човек купува, обаче този, който му ги продава, за да го накара да купува повече, след това му ги маха след известно време и той трябва да купи пак, защото иначе отива надолу. Разбираш колко е абсурдно? Първо, ако ти случайно си инфлуенсър и ще направя друго видео със съвети за инфлуенсъри, как да правите нещата добре, ако случайно си инфлуенсър, никога не се помисля да правиш такова нещо, защото най-малкото аз ще направя всичко по силите си да образувам хората и никой да не падне в този капан. Ако ти имаш бизнес, сайта socialblade.com е напълно безплатен и виждаш всички тези неща. Добре, колко коментара има? Колко хора започват да го следват на ден? Колко хора спират да го следват на ден? Какъв е прогреса? Ако видиш такъв прогрес, това е добре. Ако видиш такъв прогрес, това е добре. Ако видиш така, така, така и така, това е много зле. Това означава, че просто стават покупко-продажби всяка седмица или всеки ден или всеки месец. Какво се случва? Да, ама ако направим кампания с този човек, все пак това ще го видят много хора. Никой няма го види. Това са индийци, примерно, или от някаква друга държава, примерно от Перу, Индия, Африка. Това са хора, които имат една огромна стена с телефони и започват да следват, примерно ти си плащаш за 5000 последователи или за 500, те почват да цъкат. Страхотно. Невероятно. Ти като публикуваш нещо, кой ще го види това нещо? Мислиш, че тия индийци ще стоят да гледат какво си публикувал ли? Или инфлуенсър какво ще публикува? Никой няма да го види това. Обаче на тебе ще те взели парите и този уж инфлуенсър, псевдоинфлуенсър, който лъже и маме, всъщност ти му помагаш да се превърне в истински инфлуенсър. Защо? Защото когато, примерно, твой конкурент, да речем, че ти, тая чаша от Starbucks, да речем, че си Starbucks, конкуренция на Starbucks в България, Коста кафе. Добре. Да речем, че ти си Starbucks и си платил на някакъв инфлуенсър с много последователи, е, така да излезе с чашката. Добре, той го прави. Плащаш му парите. Какво правят Коста кафе? Каза си, Starbucks инвестират в него. Значи може би е добър. И тогава те са още по-сигурни и спокойни, че е добра идея да инвестират в него. Съответно, ти параш в капана, плащаш ни грешни пари, просто ги хвърляш и на всичкото отгоре правиш така, че този човек да изглежда все по-истински. Разбираш ли? Просто е абсурдно. Така че, когато си мислиш за колаборация с инфлуенсър, когато си мислиш за това, ако някой се е свързал с теб, дали е добра идея или не, майната им на всички тези последователи. Виж качеството. Качеството на съдържанието. Друг ден ще си говорим за това, примерно, как трябва да бъде една реклама. Това не може да е реклама. Това не е реклама. Това е абсурдно и в България се прави това нон-стоп и затова има още съвсем малко време, в което ще работи. То така или иначе не работи много, но такава снимка не става. Това е загуба на време, загуба на ресурси. Мисли. Не съм ти казал нищо за платени сайтове, за плати ми аз да ти кажа този инфлуенсър дали е истински или не. Казвам ти как ти да го направиш. Не падай в този капан. Показвал съм ти скриншоти. Не съм се скрил моето име. Влез и провери моето име. Виж моите движения, дали са истински или не са истински. И сравни с моя акаунт, примерно. Моя личен акаунт. Сравни с някой друг, който има горе-долу същите последователи. Виж какви са движенията. Ако движенията са подобни, значи истинско. Ако движенията са агресивни, нещо там куца. Моля те, не допускай тази грешка, не си хвърляй парите на вятъра, по-добре ги инвестирай в създаването на собствен Instagram акаунт, който да расте и който да има истинска публика, отколкото да ги даваш някой псевдоинфлуенсър, който просто ще вземе парите. И преди да завърши това видео, в никакъв случай не съм против работа с инфлуенсърите. Аз самия съм инфлуенсър, аз самия представлявам бизнес и аз самия свързвам инфлуенсъри с бизнеси. Така че аз съм абсолютно за работа с инфлуенсъри, само че по интелигентен начин. Това, че някой друг го прави, не означава, че ти трябва да го правиш първо. Второ, трябва да провериш за себе си. Един инфлуенсър може да бъде един изключително качествен инструмент за растежа на твоя бранд. И не ти говори за едно действие, не ти говори за една кампания, говори за години наред можеш да работите заедно. Обаче той трябва да бъде качествен.
И трябва да го пробереш ти. Или някой, който разбира от това нещо. Не просто да гледаш колко абоната има или колко последователи има. Окей, това иска да споделя. Ако имате някакви въпроси, конкретни, как става това, как не става това, защо това се получава така, пишете ми в коментарите, с удоволствие ще се постарая да ви отговоря възможно най-точно и ясно. И от тогава надявам се да не ви прецакват, да не падате в тия клопки и да растете по качествен истински начин. Окей? До следващия път, приятели. Чао!